още една вишна се отдели от семейството на вишните и кое пътя към самостоятелното израстване под благотворните лъчи на слънцето. Под чието лъчи на това слънце ние растем. Но ние не обръщаме внимание на слънцето, ние обръщаме внимание на парите, ние обръщаме внимание на децата, ние обръщаме внимание на жените си, ние обръщаме внимание на храната си. Коя е истинската храна, като храни тези дървета, която храни всичко, що е живо на този свят? Отговорът е в слънцето. Слънцето и слънчевите лъчи идват тук. Да прочетем. Щом не знаеш нищо за слънцето, няма да знаеш нищо и за Бога. По отношение на слънцето, земята е бебе. А ние, които сме тук милиони, милиарди пъти по-малки от земята, даже не знаем какво сме. Ние какво сме? Велики духове, напрути към просто не му се разминеш от велики духове и велики души, които искат да задушат всеки един с любовта си. Даже не знаят какво е любов. Напрути към просто не му се разминеш от разни земноводни, водни, вертикални локви и парчета земя, които се разхождаме тук във вид на разхождаме във вид на тела. Всяко тяло, от което е съставено от милиони, милиарди клетки, милиони, милиарди душички, които пребивават в нас за късо или за дълго време. Учат си, викат, бегай от тука, бе! Да вдишаме и да се вкопаеме. Стремете се към слънцето, за да не се отекчавате от условията към земята. Слънцето представлява човешката глава. Главата на човека е в слънцето. На кой човек? На истинския човек, бе, не е такива ментета, дръбосъци и нищожества, като нас, земляните. Нападнали земята като листни въшки, като скакалци. Здравейте, драги, велики същества, вкопани тук в земята. Откъснали парче от тази земя и разхождащи го в пръка. Ето катеричките, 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 катеричките. Семейство катерички. И се разхождат тук близо до... Гледай ги бе. Дошли са да ревизират какво е носа. Днес шлюпките ги оставих на... Какво гледате, бе? Какво гледате? Ей, ще ви дам една книга да четете. И следващия път ще се преродите в друго небо, да се преродите в катерички. Да, ето. Какво скачаш, бе, и катеричок? Катеричок, а така, я да видим, да видим дали ще избягаш. Малко душичка.
Днес не съм им оставил нищо за ядене, поради това, че оставих на гълъбите. На гълъбите оставих. Сега ще проверим трапезата. Драги мили мои съселени и съселенки, ето го катеричока. Ей! Да направим демонстрация, че слагаме нещо, но всъщност няма да слагаме нищо, защото днеска оставихме на гълъбите наоколо. Вижте, тези книги, тази духовна храна я разпространяваме безсребърно. Чрез телефоните, които съм ви дал и ви посочвам по-долу. Да се израдваме на слънцето. То заслужава повече, отколкото нашите деца и внуци. Да му се израдваме. Да му благодарим. Знаете, то не е нашия баща. То не е нашата майка. То е слънце, което зарежда с енергия. Едно от милиардите слънца в тази вселена. Поставено там на небето, за да дава енергия и съзнание. Разум. Зум, зу означава живот на ватански. Зу. Зум, разум означава слънчево съзнание, на което ни е учил ето този. Пазете се от него, не му четете беседите, той трябва да бъде анатемосан. Преди няколко години казах на българските да излизат и да се молят на Бога пред открито небе. Но те казаха, че това било идолопоклонство. Няма защо да излизат при изгрев на слънце. Не! Всички хора трябва да гледат нагоре, да отправят ума и сърцето си към Бога. Не към слънцето. Към Бога, към центъра на природата. Към там, където е скрито истинското съкровище, което е повече от съкровището на слънцето. Днес е събота. Започнах деня с пресаждане на една фиданка. Сега ще събера един-два буклука от тук, защото съм безсребърен буклукчия в парка, който съм играл, в който всяка сутрин излизам изпълнен с благодарност към парка и към слънцето. И започвам днешния ден. С дълбоко дишане. И ви пожелавам като станете на 69 години да се чувствате по-добре, отколкото той честен мошеник, откачняк, глупендер, който обаче
се опитва да стане по-добър. Се опитва да изрази благодарност към Слънцето, към тази природа. В която сме потопени, за да се учим от нея, да се върнем към нея. Господи Боже наш, благодарим за живота и здравето, което си ни дал. Да се радваме. Ден, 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 ден. Не ме слушайте. Чао.